Кажи, тато, какво става? Сине, с майка си купихме компютър и искаме да разгледаме коли малко. Обаче ми казаха, че може трябва да вляза в някакъв глагол, в Google ли беше, какво беше... Искаш да кажеш Google? Не са прави най-интересен, бе. Знаеш какво имам предвид? Оно там, дет намира всичко. Добре, много е лесно. Отваряш си браузъра и пишеш Google. Какво да направя? Добре, в момента си седнал пред компютъра и си го пуснал, нали? Да, бе, нищо не съм пипал, бе. Тук има някакви поляни, облаци, някакви квадратчета, цветя. Нищо не съм пипал. Добре, значи това ти е десктопа. Декстоп, мекстоп, какойто и бе си не. Говорим на български. Добре, слушай сега. Хвани мишката и после... Кое да фана? Какви мишки, бе? Тук няма мишки. Майка ти е страх от мишки. Няма мишки. Ти луд ли си, бе? Ужас. Добре, татко, слушай сега. Мишката е това, което контролира стрелката на монитора ти. Ех, тия пендили, бе. Пак са ме прецакали. Такова нещо не са ми дали. Не може да не са ти дали. Това е една малка джаджа с кабел и две копчета. Ти имаш предвид педала на земята ли? Какъв педал е, татко? Това ти е мишката. Какво прави на земята? Иди да знам какво е, бе. Добре, вдигни я. И сега какво? Какво? Добре, сега я вземи и вижда ли работи. Сине, нищо не става. Силно са ми дали развалена. Ама ти я сукаш по бюрото, нали? Проработи. Тя сигурно бавно загрява. Добре, татко, слушай сега. Щръкни върху иконката, на която пише Internet Explorer. Голямо синьо е. Готово? И сега? Какво стана? Нищо. Не ти ли се отвори прозореца? И чакай малко. Готово. Това е за по-добра връзка, нали? Татко, просто щръкни два пъти върху иконката, за да се отвори прозореца на програмата. Тъй кажи, бе. Излезе някакво бяло петно. И сега какво? Сега напиши Google някъде горе в бялата лента и натисни Enter. Добре, написах го. И сега какво? И какво ти отворя? Изписа ми грешка. Значи продали се ми развален компютър, бе. Добре, татко, чакай малко, спокойно. Сигурен ли си, че написа Google? Да, бе, Google. Ама не е Google. Добре, слушай сега. G-O-O-G-L-E. Излезе ми. Браво. Сега? Къде са ми колите? Така, сега напиши в полето коли и ще ти излязат линкове.
Излязаха ми тук някакви драсканици. Сега, кое да натисна? На някой от най-горните. Що? Защо? Първо, че са оптимизирани и са най-добрите. Също така правят разни беклинкове, он-пейдж промени. С Филип ли говориш? Я ми дай да го пита нещо. Ало, какво правиш, мами? Яди ли? Виж сега, вчера си харесах ни обувки в един магазин, ама нямаха моя номер, ми казаха да ги поръчам онлайн. Ало, Филипе, чуваш ли? Как да ги намеря в Google?